Здравейте, приятели! В този видеоурок ще си поговорим за това как може да получите абсолютно безплатно брандиран URL Shortener за вашия WordPress сайт. Първо искам да обърна внимание какво е това URL Shortener. Независимо, че в описанието на това видео ще има връзка към статия в OptiBG, която аз съм писал по темата и в която казвам част от предимствата на URL Shortener, бих искал накратко да обясня какво е това нещо. Като цяло това са съкратени връзки, които имат следните ползи. Първо, понеже са по-кратки, те предизвикват хората да ги споделят. Съответно, това ще подобри споделянето на вашите връзки в социалните мрежи. Съответно, понеже са по-кратки и са брандирани, могат да буснат бранд рича и по този начин да популяризират вашата марка. Посредством домейн адреса ви, разбира се. Можете да замаскирате връзки, които съдържат проследяващ код от Google Analytics или други тракинг инструменти, или affiliate връзки, защото като цяло те биха оплашили потребителите и биха им се сторили съмнителни в оригиналния си вид и по този начин не биха кликнали на тях, камо ли пък да ги споделят с приятели. Разбира се, замаскирвайки ги по този начин, те няма да знаят какво има зад реалната връзка, те ще виждат само крайния резултат, едва когато отворят сайта и по този начин биха били много повече склонни да кликнат на кратката връзка и съответно по този начин да получите бенефит. Освен това, всеки един URL Shortener би трябвало да може да предоставя допълнителна Analytics услуга. Тази Analytics услуга би трябвало да дава информация колко пъти е кликвал на дадената връзка, откъде, как и вече зависи от статистиките, които URL Shortener предоставя, разбира се. Като цяло, един от най-големите URL Shortener с този мащаб, bit.ly, е направено едно проучване, според което използването на съкратени връзки ще подобри CTR-а, или това е click-through rate-а на вашия сайт, с 34%, което е сериозна цифра. И сега, след като вече сме изяснили това, нека да преминем към плагина, който искам да ви представя. Той се казва PrettyLink. И в момента виждате заглавната страница на плагина, която се показва веднага след като е инсталиран и активиран. Тази заглавна страница ще оставя да разгледате сами. Накратко в нея е показана принципа на действие на PrettyLinks. Аз искам веднага да се впуснем в действие. И нека да направим точно това. Имаме ново меню в WordPress админ панела. То се казва PrettyLinks. В момента ще кликнем на таба за опциите, за да направим настройките. И първото нещо, което искам да обърна внимание, е редирекшена. Това е типа на прехвърляне от кратката връзка към реалната връзка. Тук е отварям една важна скоба. Малко по-късно ще видите, че може да използвате този плагин както за вътрешни връзки към вашия сайт, така и за връзки към други сайтове. Затова трябва да помислите предимно за какво ще го използвате и ако главната му цел е да бъде използван за вътрешни връзки, тогава ви съветвам да обърнете внимание на 301 настройката, защото 301 настройката ще гарантира, че ще получавате link juice от едната връзка към другата. Тоест, кликвайки на тази връзка или споделяйки я някъде, роботите ще знаят, че кратката връзка пренасочва перманентно към вашата реална връзка и по този начин получавате така наречен link juice или SEO benefit. Нещо, за което е говорено в видеоуроците на OptiBG и съответно има информация на сайта. Може да прочетете и по тази тема. Конкретно ще дам и статия за 301 пренасочванията в описанието на това видео. Другото, което искам да обърна внимание е, че този плъгин, тъй като предоставя URL Shortener, дава възможности за тракване. Ако не желаете да събирате статистики за посещенията, махнете тази отметка. Ако обаче желаете да събирате статистики и искате да бъдете колкото се може по-съвместими с GDPR, тогава ви съветвам да подходите последния начин. Първо, кликваме на Update, за да се запазят настройките на тази страница и отиваме на Reporting таба в настройките. Тук, вместо Normal Tracking, да изберете Simple Click Count Tracking. По този начин
ще получавате само единствено статистики за това колко пъти е кликал на дадена връзка, без да съхранявате IP адресите на посетителите. IP адресите, както съм говорил и друг път, са лични данни. По смисъла на GDPR, личните данни трябва да бъдат събирани посредством съгласие от страна на посетителите. И тъй като това би бил риск, ви съветвам да избягвате събирането на IP адреси и като цяло, каквито и да е лични данни, ако не ви трябват. Защото колкото повече лични данни събирате, толкова е по-голям риска да бъдете хакнати в даден момент и да изтекат тези лични данни и съответно да носите отговорност. И като цяло намалете тази отговорност, намалете този риск, събирайте лични данни само единствено когато ви трябват и винаги спрямо изискването на регламента. И постигайки това за конкретния плъгин, тук ще кликнем на апдейт, апдейтвайки тази опция, би трябвало да сте постигнали съвместимост за Pretty Links плъгина. Отварям тук една важна скоба. Винаги когато говоря за GDPR и за защита на лични данни, аз напомням, че не съм адвокат. Съответно, всяко едно нещо, което дам като съвет, не може и в никакъв случай не трябва да бъде възприемано като легален съвет, който би могъл да ви послужи при евентуална проверка от Комисията за защита на личните данни. Преди да въвеждате каквито и да е политики, плъгини, действия и каквото и да е свързано с защита на личните данни и GDPR, ви съветвам горещо да обсъдите нещата с адвокат, който има опит в сферата на GDPR или друг вид юрист, който също има опит и едва след получаване на съвет от тяхна страна да продължите напред. Това е много важно, за да избегнете всякакви легални проблеми. Да не губим повече време по тази тема, преминаваме напред, тук ще кликна отново на апдейт за всеки случай и се връщам на главната страница. Значи до момента какво имаме? До момента имаме пренасочване тип 301, което е перманентно. Събираме само единствено кликове. Тракинга е разрешен. Ако ще използваме услугата предимно за вътрешни връзки, ви съветвам да махнете този атрибут NoFollow, за да може да се възползвате максимално от 301 пренасочването. В противен случай, ако ще го използвате за външни връзки, може да го оставите. Отново ще кликнем на Update, защото сме премахнали NoFollow атрибута. Останалите на табове, които виждате тук, само ще накликам на бързата ръка през тях, за да видите, че те са предимно настройки, които се отнасят за платената версия на плъгина, а ние в момента не я разглеждаме. Ние разглеждаме безплатната версия. С това сега ще започнем да добавяме връзки. Ще кликнем на добавяне и първото нещо, което ще направим е да отворим един нов таб и ще хванем тази връзка, ще копираме нейния адрес и ще се върнем и ще я пейстнем. Съответно, искам тук да ви помоля да се абонирате за моя канал, ако не сте го направили. По този начин ми помагате да продължавам развитието както на канала, така и на OptiBG, да имам стимул да го правя. Моята основна цел, както винаги, е да давам полезна информация, която да бъде достъпна, безплатна и да могат хората да обогатят своите умения, свързани с WordPress. Благодаря ви предварително. И нека да се върнем към конкретната тема, именно току-що поставихме в кутията Target URL адреса, в случая това е вътрешен адрес, към който ще направим пренасочването. Част от настройките, които виждате тук и съответно на Advanced Tab-а, вече ги разгледахме, те бяха част от генералните настройки на плъгина, просто за всяка връзка, която добавяте, можете допълнително да добавяте настройки да ги променяте. Pro таба е свързан естествено с Pro връзката. Нека се върнем на Basic таба. Значи, добавили сме връзката, получили сме кратки URL, може да го ставите така в този си вид, както е написан, можете и да го променяте. Ето в случая добавих един символ, може да напишете нещо смислено. В момента ще напиша просто тест, ако желаете. Този бутон ще копира връзката в клипборда, за да може да бъде песната и
Тук все едно създавате статия в WordPress, задавате заглавието. Съответно, сега ще кликнем на Update и ще бъдем пренасочени към първото подменю Pretty Links, в което виждаме всички Pretty линкове, които сме създали. Линк 1 за момента няма никакви кликове. Виждаме отново самия Pretty Link. Можем отново да кликнем тук и да го копираме. И сега, ако отворя един Private Browsing Tab и пейстна тази връзка, ще получа пренасочване към Hello World. Това е успешно създадена кратка връзка към наша вътрешна връзка, реално съществуваща на сайта. И ако сега рефрешна, ще видим, че имаме един клик от общо един за тази връзка. Сега нека да добавим нова връзка, която този път ще бъде за optibg.com. И в частност, нека да отидем на видеоуроците на сайта и да копираме URL адреса. И така, target URL адреса е външен линк, който води към optibg.com видеоуроци. Този път ще използвам предложения стринг, който виждате тук за кратката връзка. Ще я копирам. Ще кръстя това нещо линк 2. Само искам да обърна внимание, че в Notes таба може да се водят някакви бележки, които ви обясняват за какво се отнася връзката. Кликвам на Update. Отново ще бъда пренасочен към всички връзки. Виждаме, че за линк 2 нямаме никакви кликове. Съответно искам да напомня, че тук може да изтриете връзката, да я редактирате и въобще да подходите така, както бихте подходили при създаване и редактиране на страници и съответно статии в вашия WordPress сайт, нещо, което е разгледано в предни видеоуроци на OptiBG. Сега отново ще отворя един Private Browsing Tab, ще пейстна тази кратка връзка и както виждаме, тя ни пренасочи веднага на видеоуроците на OptiBG, страницата за видеоуроците. С което имаме вече работещи връзки. Сега при презареждане ще видим, че тук също е отчело едно кликване. С това този видеоурок приключва, приятели. Благодаря ви за вниманието. Съответно искам да напомня, че ако имате въпроси, може да се свържете с мен по един от начините, които съм предоставил на страницата за контакт в optibg.com или да оставите коментар под това видео, независимо дали го гледате на сайта или в YouTube. Благодаря ви и до нови срещи!